преди, може би, 2 години. Чека за 1 милион спечелен от община Кърджали за Перикоп. Този чек, когато дойде Бойко Борисов, все още не е осъден от 2 години, на 24-ти ще го връчим, ще го върнем, за да си вземе парите, които не е дал въобще. Тоест, това са пари, които са обещани, не са дадени. Това е подписа на Бойко Борисов, както виждате, чек за 1 милион, който не е осребрен. Говорим за развитието на туризма, какъв туризъм развиваме, когато обещаваме и не даваме. И следващия въпрос е, господин Мареков, в областен център, който се управлява от община Кърджали, но като областен управител, който отговаряше за киното, нашия град няма кино, който е затворено от областен управител, който е от ГЕРБ. Хората казаха, че ходят на кино в Стара Загора, мисля, че отказва. И към областната принцип, но тя няма в момента. Вечер ще бъде зададен към депутата от ГЕРБ. Става въпрос за това, че имаше кризисен щаб, който да намери работа на хората от ОЦК. Колко работни места намери този кризисен щаб? То е ясно колко, 80% от хората... Бяха обещани над 400